Хало, Флойда. Стой. Здравейте, приятели. В момента днес видео, което правих, той беше аз. Сега се разбирам една игра и се показва всички моите секрети. Вие знаете бачи, което 5 часа опитвам да показва. Може да е тази игра, защото е взимал у нас. Спил в България. Сега пети. Да ви се покажа всички моите секрети, което да виж какъв съм. Сега тук е тук чешката и това се появява. Това много бързо. Да чешката и да къстишката. Той жена който тук стои. Сега е този тук. Те, видахте ли с телепортираме? Тук нищо дявол се става. Там видите хеликоптерите. Отиваме там. Сега хеликоптерите можем да лети. Той, което всичко показах, исках аз да покажа. Защото не мога да говоря и тази не може да ми го прави. Ще да направя той. Видите, мама ми го прави. Тото тати и пет чеки да работа. Я се те и там да бъдете. Видите ли той нещо? Знам, че не можете да ме видите, ама могате да говоря. Защото аз не съм на телефон. Само един съм. Че нещо кръкама. Хора, че гинчи при мен влезли. Така се сделали за приятелка. Приятел исках така. Тук ми секрета. Тук. Тук всичко има. Тук. Ко? Той го виждах. Видях исках. 5, 3, 4, стои тук накъде. Секрет и телепортирам се на една къста при аз. Ето е моето любимо число. Сега правим тази къста, стои къде. Ето. Сега как пада ми. Трябва да умреем. Тук те показва, че умрахме. Сега да се телепортирам. Тук преш гинче. Добре ли си? Тама беше тук и се махна. А пък аз бирам кола. Не! После пак се махна. Само той да покажа и готово. Тук горе. Хайде бе! Хайде, не мога да се кача. Хайде. Ето натискаме. Те после се качваме. Тук е банка, как виждате. Тук е той хубаво нещо. И чача хора. Имам един лайк, направете ми лайк, който се казва Джем, пишите.